Здравейте, хора! Знам, отдавна не съм качвала клип и това няма да играем сега нищо. Тук съм в един сервер, Pooper се нарича. Тук съм в Skywars. Ако се чудите защо съм тук, не е просто за интро. Искам да ви кажа, тук много са променили Skywars. Там можете да видите зомби, което удря хора. Да, преди когато паднеш в лава, гориш. Само, че не ти взема нищо. Просто гориш за определено време и ако паднеш във водата, се изгасваш и не можеш да умреш въобще. Нали, ако паднеш, пак се разпалваш, ама не можеш да умреш въобще. И зомбитата... Нямаше зомбита. Вижте сега. Исках да го снимам, за да ви покажа какво се е променило. Ето, вижте сега. Вижте. Оп. Ади бе, зомби. Помощ! Виждате колко много зомбита. Те са ето там се спамват едните, пак другите се спамват и там горе. И сега следват 1000 зомбита, разбира се. Това е най-смут. Защо са го направили така, за Бога? Това въобще вече не е Skywars. Това е битка за живот. Не знам. Оцеляване. Са тези зомбита, какво това е чудо? И аз трябва да говоря малко по-тихо, защото... Да. Да. Ма тея зомбита... Защо са ги направили така? Защо? What, зомбита? What? Защо умираме? Защо? Преди не можеше да се умира въобще. Ето, аз ще умря в лава, ама сега ще изляза бързо. No! Изчакайте малко. Бе, ето вижте, колко много зомбита. В момента преследват този. Не! Ще ме убият! Аз съм на малка! Помощ! Какви са тези зомбита? Какво е това чудо, за Бога? Не, паднах в лава. Ще падна в лава по-скоро. Не ме преследвайте! Грозни зомбита! What the fuck? Защо така? Защо така? What the fuck? Отново изчакайте малко. Добре, върнах се. Бързо, ела! Горе! Бързо! Бързо, преди зомбитата да са дошли и да те пребият. Даже има и малко зомби. Как? Защо са го добавили това, за Бога? Това вече не е Skywars. Се виж, даже са хавят бутчетата. What the fuck? Смотано зомбита ти еба. Бип! Я, помощ! О, не, зомбита, помощ! Защо има толкова много зомбита? Въобще защо има зомбита? Рип! Помощ! Не, аз стоям там горе и няма да се мърдна. Довиждане. Отново изчакайте малко. Съжалявам, че спирам така, но трябва да правя ни неща. Добре, върнах се. Виждате как ги пребиват. Как се пребиват хора. А защо са го направили така? Представете си. Вие сте играли толкова много Skywars. Да, тук няма... Тук няма Egg Wars, но има Bed Wars. Играли сте много Bed Wars, Skywars. Да, искам да ви кажа моята история. Значи, аз не знаех. Изчакайте малко. Добре, върнах се, хора. Изчакайте малко. Съжалявам. И да, нека да се продължа историята. Аз бях човек, който не знаех това място. Една моя приятелка ми го показа. И защото тя нямаше батерия и се тръгна вкъщи, ние бяхме навънка, на едно заведение, къде имаше интернет. И тя ми показа просто откъде да влизам. И аз започнах да играя само Skywars. И
се изиграх на Skywars, ама един път ми стана тъпо. Какво ма зяпаш, ма? Къш? Сериас, мен? Сериас? Нищо, нека да стои тук. Иначе реших да пробвам Bedwars, защото един път го пробвах и ми беше много тъпо. Но после започнах да научавам картите и вече ми е лесно, много лесно. Даже мога да си измисля, си измислих някакви такива за отбори. Значи, ето да ви кажа отборите. Така. Такова. Оранжевите са смелите. Червените са... как беше? Червените никога не се отказват. Лилавите са непобедимите, а зелените са умните. И после ще ви разкажа истории как са такова и говоря за Bedwars, не за Skywars. И нали, до сега нямало такива. Разбирам да има такъв някакво такова да спавниш едно зомби, ма той не те биеше. То си е на някой човек спавнат. И да, сега идват зомбита, които... Тъпото е, че те могат да минат през блоковете и през лавата, а ние не можем. Тъпи зомбита, няма да ми идват и тук. Пу. Цензор. Бип. Бе, кушкай съм, бой. Зомбак грозен. Разкарай са. И са супер трудните за убиване. What the fuck? Са тези зомбита. Какво това нещо? Ай, ударима, бе. Ай, ударима. Путкъде бе. Опа! Все едно това не сте го чули. Извинявам се. Тук беше без цензур. Извинявам се. Да, и нали, реших пак да пробвам Skywars, защото вече играх само на Bedwars. Ставах VIP, не ставах VIP, не ставах VIP и така нататък. И реших да пробвам пак Skywars, защото гледам клипове в YouTube на по-известните ютубъри, че играят и Skywars и ми стана вече... И аз исках малко и аз да поиграя така, да събирам честове, не само да плувам от керамиди. Ако сте го видяли това, извинявайте, просто ми свърши батерията. И аз исках просто да пробвам пак. И, нали, вчера пробва, но паднах. И чакайте 2 секунди. Добре, върнах се. Вчера пробвах и нямаше такива работи. Просто изиграх 1-2 игри. В самотаната ми котка постоянно минава. Изиграх 1-2 игри и трябваше да... Защото беше късно, трябваше да спа. И оставих и заспах. И казвам, утре също ще играя малко. И включвам, нали това. Първо са такова в Bedwars. Само че казах, не. Искам Skywars. В Bedwars нямаше нищо. Беше същото, мисля. Защото не влязох до края май. Не знам. Но мисля, че беше същото. Просто излязох и влязох тук в Skywars. И кога гледам? Зомбита. Хиляди зомбита, които ме пребиват. Не, по-скоро видях едно зомби, което един човек го биеше и започнах и аз да го бия. Само че после дойдоха 1000 зомбита. Ето там, там, дето гледам в момента, там се спавнат зомбита. И там също. Не знам защо са тези зомбита. Също
пробвах в лавата. Защото видях един човек да гори и казвам, и аз искам да загоря. Както винаги, аз си обичам да падам в лавата и после да се изгасям, да си горя така. Само, че като паднах, умрях. Както преди малко ви показах. Не знам защо е станало така. Ето вижте, даже нямам бутче. Падам в лавата и горя. Има зомбита. What the fuck е този Skywars станал, бе? Какво мъсна Skywars за бога? Съжалявам, но ако искате да играете в Poopers, не мога да ви кажа IP-то и така нататък, но ще другия път, когато снимам на тая тука, когато снимам и ще играя. Смотани зомбита! Защо има зомбита? Когато снимам тук ще играя, няма значение дали че е на Skywars. Ако е на Skywars, ще бягам от зомбитата със сигурност. Ако не е, просто ще снимам. Дано и там да няма разни мобове. Карайте. И чакай малко, искам да видя. Не, на кактуса не става да ме боли, но не знам защо на другите така става. Искам да се кача ето там. Там. Бип. Пазете се. Йоп. Така. Мога ли да се удряме? Не. Да, ще ви кажа, много бързо се разсейвам. Следващия път, когато снимам на това и ще играя, не, няма да е следващия път. Някой път, но ще е близо, ще снимам тук както играя с моята приятелка, която ми направи това. И тя може да ви каже IP-то и така нататък. И да можете да влизате тук. Но, ако и на вас е така, има смотани зомбита и може да умирате, ако влезете в Skywars, пазете се! Добре, хора, съжалявам, че сега няма да играем. Опа. Да, съжалявам, че сега няма да играем, но просто исках да ви покажа какво станало с Skywars за бога. Да, съжалявам, хора. Всъщност, когато го снимам това, след като го кача, пак ще снимам, така че след малко ще видите как играя. Да, хора, довиждане и ще се видим след малко, след като почна да снимам, когато играя. Чао!